Добре дошли в община Минерални бани, оазисът на източните Родопи. Разположена в близост до град Хасково, община Минерални бани е райско кътче, което съчетава природа, история и лечебни извори. Тук въздухът ухае на борова гора и минерална вода. В Минерални бани ще откриете и останките на красивата крепост Свети Дух, а близо до центъра на селото се намира природно образование Стъпката на Богородица. Според преданията, Божията майка е стъпила тук по време на своето странстване и оставила своя отпечатък. Връх Аида е едно от най-впечатляващите места в регион на Минерални бани. Панорама към безкрая, извисяваща се над Хасковската котловина. С височина от 860 метра, връх Аида предлага спиращи дъха гледки към Родопите и Тракийската низина. Аида е най-високият връх в реда Мечковец в източните Родопи. В подножието на връх Аида, край село Ангел Войвода, се намира мистичен тракийски култов комплекс, датиращ от първото хилядолетие преди новата ера. Тук ще видите изсечени в скалите ниши, жертвеници и така наречените шарапани. Това са каменни корита, използвани вероятно за производство на вино. Изкачването към култовия комплекс е вълнуващо, изпълнено с красиви пейзажи. Ако сте любители на животните, не пропускайте терариума в Минерални бани. Тук ще се запознаете с над 30 вида змии, гущери и други влечуги от целия свят. Образователната експозиция е подходяща както за деца, така и за възрастни, а гидовете с удоволствие ще ви разкажат интересни факти за екзотичните обитатели. Здравейте! Нещо за камерата. Здрасти. Това ли? Гладна мечка разказ не прави.